prenut. Upravljamo. A, kak tu viždaš? Играта е доста динамична. И си откосима, но дай какво си боли да знаеш. Това по принцип се нарича бункеринг. Когато ти си застанал за дадено укритие и ти скачат в гръб, се нарича бункеринг. Общо взето това е едно от най-динамичните и интересни моменти в самата игра. Играта в този момент се развива доста бързо, интензивно. Нямаше зацикляне или кашониране, мишкарстване, както се казва по нашия диалект. Това са топчетата. Това боли, бе. Болка за умиране не е. Виждаш, адреналин има достатъчно, като ти се излее от особа на адреналина, дори не се усеща. Аз съм имал случай, когато ми изкарват съдия, аз отивам да се разправям къде, покажи ми къде е. Той казва, ето, наголи виждаш, наголи усети. Аз в, ето, примерно, аз съм тичал, правил съм бункинг, въобще не усещам, че съм оцена от адреналина. Не си, не знаеш. По какво тази игра прилича на политическата игра? Политическата, няма такова общо. Тук особено ферплей е много ценен нещо, там няма ферплей. Как се става лидер на пейнтбол? Трябва да си креативен, трябва да имаш виждане на терена, на развитието на играчите. Примерно виждаш едната позиция ти е по-слаба. Трябва да седи назад и да комуникира, казва Еди, кой си флаг. Мене само оставиха последен. Да, значи те, ако си тренирал повече, трябваше директно да кажеш сам съм, аз да се обърна, да видя нещо, да има някакво движение. И е дължен да прикриваш. Да. Като съответно и ти ме прикриваш мен. Но това вече се постига с много тренировки и с сплотяване на екип. Аз пия на... Не, те е макритам. Те е на макритам. Да. Добре, значи ти ще останеш тук, аз ще мина в ляво. Добре. Ти стреляш от тук, той ще отиде напред на десните, аз ще отида в тази ляво. Пейнтбол е начин, по който, нали, де факто, по този начин може да се освободите от тази агресия, от това напрежение. Но има много други спортни игри. Да, така е, обаче, примерно, да речем, ти искаш да, като си ядосал на шефа ти, примерно, в работата, защото те ядосал за нещо. Идеята е, че, примерно, мога по този начин да си го изкараш, нали? Но представя си шефа някъде тук, между тия макари. Случва се, да. Това е идеята, че примерно ако не си се ядосал на някой, ако имаш някаква отрицателна енергия, да освободиш. Кто? Този път ги бихме, а? Всеки път ли биеш? Не всеки път. Смисъл. Човек, за да бие, трябва да тренира много. Беше лидера на терена. Ти ми каза какво да прави. Общо взето аз съм капитан на нашия отбор. Как е спечели тази титла? Ами най-вече с доверие на екипа, че мога да се справя в дадена ситуация. Така че... А как преценяваш? А ти на мене ми каза да остана там, после даваше команди на другия съотборник? Съотборник, да. Ами, просто преценявам, виждам къде се чуждите играчи. И според това давам команди на къде трябва да се отида. Така че от тази гледна точка, пейнтбол играта, най-важното нещо е комуникацията, стрелбата и движение. Динамична игра. Динамична. Като в политиката. Политиката, там не съм сигурен, че е много голяма динамика. Мислиш ли? Ами, От тяхна си гледна точка най-вероятно има, но от гледна точка на народа едва ли има някакво движение. Сега започна една кампания големият избор. Кои от качествата на пейнтбола трябва да притежават младите лидери? Значи в една игра трябва всичко да решаваш, дори още минимум два хода напред трябва да вървиш в пейнтбола специално, за да пререагираш правилно и да взимаш правилните решения и да знаеш. Значи аз, примерно, ще отида на бункер А, след това трябва да се предвижда на бункер Б, след това трябва да отида на бункер С. А през цялото време мислиш за бункер Д? Примерно, да. Да. Така че, но много е важно едно нещо, че сам не можеш да го направиш. Трябва да имаш отбор, на който да можеш да разчиташ, на който, когато му подадеш
определена команда, той да извърши и по този начин, примерно, да ти прикрие левия фланг, да можеш ти спокойно да минеш на тесния и да изненадаш диагонално противника си. А когато те удари цветно топче? Когато му удари цветно топче, поемам по най-бързия начин извън игрището. Тук ви е по-лесно обаче. Политиците като ги ударят цветни патрони, не винаги личи какъв цвят се. Остави, че не им личи, ами много често въобще не им прави впечатление, че са оцелени. Така, ако мога да го кажа, читват един вид. Което също се прави. В професионалния пейнтбол се прави също. Професионалните отбори се трият много сериозно. Чистат се по време на игра. По време на игра са страшни трикове са научили. По какъв начин да си премества ръката, оръжието да се запърше с това движение, така че съдята да не го види и да не го изгони. Така че нашите политици от тази гледна точка са много добри. Въпросът е, че всички ги виждат, но какво това? Те продължават да играят боядисано. Trunks torn up from the hunt down. Brakes lock 'em up now. A rich bitch knock 'em up now. A plucked out eyeball.